Аз съм Антон Златанов и се занимавам повече от 20 години с декоративни бои и мазилки. Днес съм тук, за да ви покажа колко лесно и приятно се работи с марката Балитура. Днес Антон ще ви демонстрира как сами да постигнете впечатляващ ефект с отблясъци, като използвате 2 сета от декоративната марка Балитура. Здравейте! Днес ще ви покажа ефектен релеф с перлени и холограмни отблясъци. За целта ще използвам Балитура материал Хромарт, в който има включен цветен грунт и цветна пастообразна мазилка. След като те бъдат нанесени и изсъхнат, ще използвам и Хромарт фолио, в който има лепило и ефектно цветно фолио. Предварително съм разредил грунда с около 15% вода. Хубаво съм го разбил и разбъркал и съответно е време да започнем неговото нанасяне. Изсипвам го в чиста ваничка. Нанасяме грунда до плътното му покритие на стената. Грунда има кварцови частици, които съответно спомагат за доброто захващане на последващия слой, а именно декоративната релефна мазилка Хромарт от серията Балитура. Нека обобщим. Нанесохме грунда от комплекта с мазилката Балитура Хромарт върху гладка и суха, почистена от прах повърхност. Сега трябва да изчакаме 4 часа, за да изсъхне преди да продължим нататък с полагането на мазилката. След пълното изсъхване на грунда, или горе-долу около 4 часа при стайна температура около 20 градуса, може да пристъпим към нанасенето на релефната мазилка. Много е важно да не изпиваме материала. Поставяме материала като леко плува от самата мала машка. Правим около 2-3 квадратни метра, след което се връщаме и започваме с следващия инструмент да правим релеф. След като сме нанесли материала на стената, взимаме този инструмент, казва се изкуствена трева, с който правиме тези черти. Общо взето, за това материала не трябва да е идеално изпилен на стената, трябва да плува леко маламашката, за да имаме достатъчно материал, за да направим съответния релеф. Релефа се прави последния начин, като се слага изкуствената трева на стената и започва с леки движения да се дърпа надолу. Дърпаме по този начин. Възможно е да дърпаме вертикално, както в момента аз го правя. Възможно е да се направи хоризонтално, диагонално. Всичко това е предпочитание на самия клиент и как иска да му бъде направена стената. Имайте предвид, че това е един от вариантите, който ви показвам. Самия материал, това е релефна паста, която може да бъде структурирана и направена по желание на клиента. След като сме направили необходимия релеф на около 2-3 квадратни метра, взимаме инструмент пластмасова еластична шпакличка, с която заглаждаме съответния релеф, който сме постигнали до момента. Заглажда се абсолютно без натиск, просто се прокарва по самия релеф отгоре. И се заглажда по начина, по който сме направили структурата. В случая вертикално. Образуват се много тесни ивички с по-големи, по-загладени ивички. Извършвайте всички операции последователно върху 2 до 3 квадратни метра.
Първо нанесете мазилката с маламашка, като го правите така, че да има достатъчно материал, върху който след това да бъде създаден релеф. Релефът, разбира се, е според желанието на клиента. В случая Антон го направи по вертикала с изкуствена трева. Най-горният слой на релефната повърхност внимателно се заглажда с пластмасова маламашка или друг подходящ мек инструмент или приспособление. Завършете цялата стена в същата последователност от действия. И така, готови сме с нанасянето на релефната мазилка. Трябва да изчакаме сега около 12 часа приблизително да изсъхне, след което ще пристъпим към следващия материал – хром-арт фолио, като ще започнем с лепилото. За да постигнем крайния ефект, необходим комплект хром-арт фолио, който съдържа 1 литър специално лепило и съответно 12 квадратни метра фолио. В случая сме избрали златист цвят за постигане на крайния ефект. Първия слой от лепилото нанасим върху мазилката, за да спреме нейната попивателна способност. Самото фолио се лепи с втория слой. Нанасяме абсолютно плътно и равномерно навсякъде, за да сме сигурни, че сме запечатали идеално цялата готова структура, която сме направили предишния ден. Нанесахме първи слой от лепилото. Изчакваме да изсъхне от порядъка около 2 часа, след което ще нанесеме втори слой. Първият слой от лепилото вече ни е изсъхнал. Следва да положим втори слой от лепилото. След полагане на втория слой лепило, около 5 минути, може да залепим отгоре и ефектното фолио. И така, нанасиме втори слой лепило. Много е важно да отбележа, че лепилото е хубаво много добре да се разнесе по самата повърхност, за да сме сигурни, че навсякъде сме положили лепило. Това косвено влияе върху залепване на самото фолио. Така, след като сме нанесли втория слой и сме изчакали около 5 минути, най-много, залепваме фолиото. Фолиото се залепва в горния край, след което се притиска. Не е проблем да бъде залепено фолио върху фолио. По този начин застъпването не се получава като някаква ивица, а се получава като едно цяло. Така че е много важно, когато искаме да направим цялостна визия, да застъпваме по малко фолиото. Едно към друго. Говоря за около половин сантиметър застъпване. Хубаво трябва да притиснем фолиото, за да залепне към повърхността. Много важно е да се знае, че лепилото, когато пресъхне, или иначе казано повече от 10 минути, когато го оставим да пресъхне, трябва пак наново да го намажем, защото спира да лепи фолиото. Това е също много важно. В случая аз залепвам фолиото и го притискам с така наречения ракел. Спокойно това нещо може да се прави с всякакъв вид малко по-мекичък инструмент, за да не дереме и да не надраскаме самото фолио. Случвало ми се е да го правя и с хартия, която съм направил на топче и съответно нанасям и притискам с самата хартия. Така че, общо взето това е най-добрият вариант, но каквото имате под ръка. За по-добри резултати, още един път повтарям, може да застъпвате фолиото върху другото фолио. Това не прави черта, общо взето изглежда като едно цяло. Винаги залепваме първо в горния слой и прокарваме ракела или инструмента, с който лепиме по средата, за да може идеално да залепиме самото фолио. След което може да избутаме въздуха в страни. И се получава по този начин равномерно залепване на самото фолио.
И така, приключихме с залепването на фолиото. Изчакваме минимум 1 час, след което ще ви покажа как се разлепва. Много е важно да знаете, че фолиото трябва да бъде хубаво притиснато, за да залепне идеално. И така, мина вече час и половина и е време вече да отлепиме фолиото. Тук е момента да отбележа, че колкото повече време седи фолиото, толкова по-добри са крайните резултати. Отлепваме фолиото и ще видим какво ще получим. Да обобщим. Нанасяме първия слой лепило и го оставяме да изсъхне поне 1 час. Нанасяме втория слой лепило и внимаваме да не пресъхне. Затова работим на участъци и чакаме лепилото не повече от 5 минути преди да залепим фолиото. Полагаме внимателно фолиото отгоре надолу, като застъпваме с около сантиметър всеки следващ лист с предходния. Изчакваме 1 час преди да започнем да разлепваме. И така, това беше за днес. Надявам се, че видеото ви е харесало. За още нови клипове и нови материали последвайте ни в социалните мрежи.